Хайде, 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 само 5 минути. Хайде, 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 само 5 минути. Защо ни гледате? Защо ни следите? Интриги плетете, от злоба ни сбите. Гледайте си живота, там ви е угодата нашето. Не пипайте и с нас не се заяждайте. Затваряйте си устата, да не ги затваряте, братя, театърман ми. Тариката с Барух, Шибил Джамбаза, Венци Кеш, Александрова, Кинг Продукшън. По-далече да стоят слобарите от тях. Хайде, хайде, само 5 минути. хайде, само 5 минути. Защо ни гледате? Защо ни следите? Интриги плетете, а злоба ни спите. Гледайте си живота, там ви е угодата нашето. Не пипайте и с нас не се заяждайте. По-далече, по-далече. По-далече По-далече да стоят от тях злоба